След 9 доктор Ангел Енчев разкрива тайните на пластичната хирургия в първата такава книга у нас. Добро утро от мен. Първата книга за пластична хирургия у нас вече е факт. Тя е дело на един от най-популярните и коментирани пластични хирурзи у нас. Той, разбира се, мечта за хиляди жени в България, да не кажа милиони. Доктор Ангел Енчев, добре дошъл. Здравейте, добре. Много ми е приятно. Какво наложи появата на тази книга? Каква е основната и цел? Доколкото разбирам, тя е нещо като въведение в пластичната хирургия, а не възхвала на занаята общо взето. Да, в тази книга не са споменати някакви интервенции, които биха могли да променят мнението или да накарат някой пациент да се оперира без това да е негово желание. По-скоро тя е един алманах, един информативен том, в който са описани на един по-достъпен език всички процедури, широко достъпни, широко разпространени, които се правят от пластичните хирурзи в пластичната хирургия. Появата й бе наложена от факта, че липсваше такъв том на българския пазар. Хората можеха да придобият информация за пластичната хирургия единствено от сайтове, форуми, апокрифна литература, от уста на уста, и липсваше нещо, което да бъде факт, написано черно на бяло, за което аз заставам, разбира се, с името си, и за това се наложи създаването на тази книга. Някъде около 2 години работих върху нея и тя най-вече е факт. Кои са така най-любопитните факти за читателите, с които те ще се сблъскат? Мен, примерно, беше интересно, че не се пуши преди интервенция. Да, няма жълтини в книгата, не се говори нито за... Примерно носа на Златка, за колко се го прави. Няма такива факти. Ако някой мисли, че ще намери това, няма да е доволен от съдържанието на книгата. Вътре се говори, както казах, на един малко по-достъпен език от научния и на един език малко по-лайфстайл от този, който е в учебниците. Така че това е един микс, една златна среда, в която бъдещите пациенти, а и тези, които са се оперирали вече, могат да намерят отговор на много въпроси за пластичните интервенции. Кои са така най-честите интервенции, които се правят в световен мащаб? В световен мащаб, както и в България, най-често се правят липосукция, оголемяване на гърди и ринопластика или пластика на носа. Да. Това са най-често извършваните интервенции. България не прави изключение и в това. Важи ли тук максимата апетита и възсядането? Колкото повече интервенции си правиш, толкова повече ти се иска да продължаваш да си правиш? На всеки човек му се иска да изглежда добре, да има добро самочувствие, защото не достига само това да сме добре образовани, да имаме умения, знания, а все повече се налага и визията като фактор в нашата реализация, защото и визията е в визитната картичка на човека, и затова все повече дори успели и хора, които са завършили с много добро образование, се стремят да имат и този бонус, и този плюс. Една добра визия, която да завърши целият този комплект. Как се променят хората, след като ги промените вие? Защото те претърпяват физическа промяна, но после предполагам, че емоционално и чисто духовно и под характером се променят. Това е много добре изразено в статистиката, която съм публикувал, статистическото проучване, което съм публикувал в началото на книгата, което беше поръчано от мен на агенция... Мога ли да казвам коя агенция? За да не е... Няма агенция българска за маркетингови и социални проучвания, в което се показва от това проучване, че 66,7% от хората, подложили се на пластична операция, се радват на повече професионални успехи след промяната на външния си вид. И 83,3% от анкетираните, които вече си направили пластични интервенции, са повишили самочувствието си. Това само по себе си показва, че в тази представителна извадка от 1000 души, които са на възраст от 18 години до 60, определено има положителен ефект извършването на една такава интервенция върху самочувствието и върху тяхното. Как започвате вие разговор с пациент, примерно? Дали е като в сериала "Кръцни с ръжи"? Какво не харесвате в себе си? Така ли? Или нещо подобно. За какво се обръщате към нас? Така започвате? Да. Няма друг. Вие какво не харесвате в себе си? Има нещо, което бихте коригирали? Знам, че сте правили ринопластика. Ринопластика и 2 липосукции.
Това, което не харесвам, съм си го коригирал. Си го коригирал. За бъдеще ще прибягвате ли до така? Брат ви ли, между другото, се грижи за... Брат ми е шеф на менеджер на болницата, а аз... Той не оперира. Той не оперира, да. Въпреки, че е лекар. Но се доверявате и вие на пластичната хирургия, за да изглеждате по-добре. За да изглежда по-добре, разбира се. Стана традиция татковци да подаряват на щерките си силиконови гърди, устни. Как гледате на местите в тая крехка възраст? Какво съветвате момичетата, които идват при вас и не само момичета, нали, момчета? Това за подаръците на татковците и на майките за абитуриентските бал е според мен един мит. Така ли? Да. Много се тиражира. Аз знам няколко случая. Да. Аз не знам нито един. Ясно. Или може би само един, при който дойдоха майка и баща с момиченце на 18 години, което беше с различни гърди. Това на медицински език се казва анисомастия, но това е към реконструктивните интервенции. Няма нищо общо с... При мен не е идвало нито едно семейство, може би ходи при други колеги, но никога не са идвали при мен родители с деца, които да направят този подарък на детето си, посреща абитуриентския бал или нещо такова. Никога. За устни и някаква корекция по лицето, може би терапия за акне или химически пилинг, почистване на лицето и така нататък, да, но оперативни интервенции не. Да ви попитам един банален въпрос, но кои са пациенти, с които най-много се гордеете в такъв смисъл, защото предполагам, че да сложите чип в гърди далеч не е някакво суперпрофесионална изява, нали, в която може да покажете професионализъм и въобще предполагам, че сте работили върху обезобразени хора. Най-вече това са интервенциите, които са свързани с реконструктивната хирургия. За мен най-големият успех беше на един пациент, който съм казвал и в минали предавания, когато сме разговаряли. Един пациент, който в Гърция, когато работих, той имаше собствен плавателен съд и при хвърлянето на балоните от яхтата, за да може да акостира към кея, вълна блъска кораба в кея, яхтата в кея и ръката му става между балона и ръката му. Ръката беше в много лошо състояние, кости, нерви, сухожилия, разкъсани и така нататък. В момента пациента е само с видими естетични проблеми, но иначе функционира напълно ръката му, когато той дойде при мен, беше в найлонов плик. Това са интервенциите, които за мен са гордост и които всъщност са голямото предизвикателство. За такива интервенции не съм говорил в книгата. Тя е по-скоро за естетичната пластична хирургия, но вътре говори за други специалности, защото пластичната хирургия е една специалност, която не може без другите. Не може без ендокринология, в помощ на ортопедията, в помощ на неврохирургията, на онкологията и на всички други специалности. Разбира се, място и на възстановителните процедури. Разбира се. Има ли място за мъжете в книгата? Те на какви операции? Голямо място съм отделил на мъжете и още пак ще се върна към тази статистика, която направи тази статистическа агенция, че видях в предишния ви репортаж, че 15% от мъжете в България не работят, но за сметка на това пък 37% от жените се интересуват от пластична хирургия и 35% от мъжете се интересуват също от пластична хирургия. Значи може би да не работят, но иска да се направи корекция наравно с жените. Сигурно са мамини детенца и мама ще им плати една пластична операция. Или някоя добра съпруга, или приятелка. Което не е хубаво, български мъже, стягайте се. Не вярвам да... Взимайте пример от доктор Ечев. Мисля, че това е добре, че българските мъже се интересуват от пластична хирургия, но не вярвам да е толкова голям процент на неработещи. Исках да попитам дали имате такова професионално изкривяване, като се видите с някой за първи път, като се запознаете и да го преценявате. Тук трябва да се дигнат малко скулите, тук трябва малко носа да се приведе. Това става, желаем или не, във всички професии го има. Неусетно. Независимо дали лекар или някой като с вашата професия, всеки има професионално изкривяване. Надявам се да успея да се съдържа в норми. Имаше така един скандал с едни силиконови импланти от Франция. Да. Всъщност, колко е трудността на едни импланти? По принцип, как трябва да се подменят? Това, което фирмите, които дистрибутират имплантите, световно известните, с които работим, се промотират като доживотни импланти, тъй като силикона и титана са два материала, които са напълно съвместими с човешкия организъм. Няма алергизация. Да, нашия водещ има титан, между другото, в ръката. Да, след на фрактура, разбрах, че е паднал. Така че това са материали, които не трябва да се вадят от тялото. Няма нужда да бъдат премахвани. Но налага се понякога подмяна на силиконовите импланти по повод на промяна на хабитуса, на статуса
вследствие на едно раждане, напълняване, отслабване. Всичко това променя формата на гърдата. Тя не може да остане такава, каквато е била преди 10 години, когато е бил поставен имплант. Всичко се промени. Така че в този случай може да бъде наложително подмяната на импланти и някаква корекция. Имам хиляди въпроси. Ваш съм. За други случаи така на обезобразени хора, на хора с проблем, които са идвали при вас, сещате ли се? Изгарянето са един много голям така... Трудно възстановяеми са. Трудно възстановяеми, да. Също така жените, които са с карцином на млечната жлеза. Една интервенция, която в световен мащаб се... Искам да влизам сега в тежки теми сутринта рано за покриване на здравна каса и така нататък. Да, може би не гледат хора, които имат проблеми. Но това е един проблем, който е много сериозен и е наложително да се говори. Интервенцията се извършва на един етап. Премахване на туморното образование, изпращане за моментална хистологична диагноза, премахване на целият тумор с лимфните възли и поставяне на имплант, който коригира в един и същи момент създаденият вече анатомичен проблем, след което се пристъпва към химия, лъчи и хормонотерапия. Така, идвали ли са пък хора при вас обезобразени от друг пластичен хирург? Примерно, обезобразени не мога да кажа, но обезобразени не мога да кажа. Недобри корекции. Но недоволни. Има, който не работи, той няма недоволни пациенти. Казал съм ги друг път, сигурно имам и аз мои пациенти, които ходят при някой друг колега. Имал съм случаи. Винаги съветът ми да се обърнат първо към пластичен хирург, който ги е оперирал, защото той знае най-добре как би могъл да го коригира и тогава вече, ако там не могат да намерят решение, да заповядат. Кой е последният писък на модата, така да се каже, в пластичната хирургия в момента? Може ли да кажете? Да, не само в пластичната хирургия, в медицината мисля, че бъдещето е на стволовите клетки. На последният конгрес по пластична хирургия се говори много за това. Стволови клетки се използват дори и за превенция на инфаркта и лечение на инфаркта, като се инжектират в миокарда и се образува нова тъкан на мястото на цикатрикса, на инфарктния участък. Използват се стволовите клетки навсякъде вече в пластичната хирургия и на последния конгрес дори един от лекторите каза, че човека, който ще живее 120 години, вече се е родил. Така че сме много близо към... И ще изглежда сравнително добре, не се вече на 120 години. Да. С какво не могат да се правят компромиси в професията? С качеството на предлаганите услуги, с здравето на пациента. Не може да се прави намаление за сметка на качеството на имплантите и на използваните материали и в обслужването на пациента. Кои са най-популярните клиенти? Знаем Златка. Предполагам сте ги споменали много пъти. Много пъти съм ги споменал. Да, не е тайна. Тези, които са съгласни да споменавам тяхните имена. Николина Чакърдъкова е една от любимите пациентки. Също Емануела. Имаш някакъв скандал покрай Емануела, да, тези бъдезлива, да. Емануела беше дошла при мен за корекция на бюста си, беше го коригирала при друг колега, но просто ще направи две интервенции в една. Получи се много добър резултат и просто престой беше малко по-дълъг в болницата, тъй като имаше и участие, което наруши нейния график, за което ние се извинихме. Сега още един въпрос, инспириран от сериала. Идват ли хора от подземния свят, седят да си променят лицата, примерно? Това случва ли се? Бяха ми приписали една такава пълна промяна на Метоилински. Да не ви брате Гален ли си? Не. То тая шега не е за шега. Не е за шега, нали знаете. В Пловдив съм. В Русия съм. Така че не ми се е налагало и мисля, че ако ми се случи, няма да го направя. Добре, за финал да кажем само, че книгата, между другото, ще бъде с благотворителна цел продана, нали? Да, книгата... Целта да имате някакви приходи, защото едва ли имате нужда. Не за това. Книгата ще бъде с благотворителна цел. Ще подпомогнете деца болни от церебрална парализа и по-скоро тяхното хирургично решение на проблемите с спастични парализи, парези и смяна на позиции и така нататък. Добре, благодаря много на доктор Ангел Енчев. На мен беше изключително интересно. Кръстата е Симетрия, първата книга за пластична хирургия в България. И останете с нас след рекламите. Ще видите много интересни клипчета, свързани с празника на гвардейците днес в България. Сега реклама.